и Лудогорец са успявали да победят сините. 29 на 13 голова разлика, а Локо Пловдив, Локо Горна Дунав, Лудогорец и Черно море пък са единствените отбори, които са успявали да се разпишат в приготуването си на Вива Клуб Арена Георгия Спорухов. Близо е сектор А до терена. От там долетя тази бира. Продължават да хвърлят предмети привържениците на сините. И сега Стефан Апостолов прекъсва срещата. Привиква и своя асистент съдия Велислав Миленков от Южна дивизия. Намекнаха, че прекратяването на матча алкохол по време на двубой. Иван Бандаловски с огромно самочувствие и хладнокръвие взе хвърленото кенче бира и отпи от нискоалкохолната течност. От Южна дивизия разпространиха декларация, че правилното решение е този матч да бъде саботиран, прекратен, но в крайна сметка ще се въздържат от подобни действия. Част от най-горещите привърженици на Левски. Ето ги и тях. Стюарди охраняват в тази зона, сектора, пък и не само. Сигурността по стадиона се грижи именно фирма от стюарди, иначе има и солидно полицейско присъствие, казах ви. Той е в двете страни на сектора към момента. Страничният арбитър Велислав Миленков се върна на своето място. Иван Бандаловски обаче не. Той е край тъч линията. Още не е получил разрешение да се върне. Може би след изпълнението на Педро Елженио. Играта вече може да бъде подновена. Имаме сигнал. Педро Елженио центрира в наказателното поле. Адениджи. Помогна си с ръка